Ако имате новородено и се чудите защо сънят му е толкова хаотичен, значи това видео е за вас. Сънят на новороденото не е като сънят на по-голямо дете и със сигурност не е като съня на възрастен. Новороденото спи на кратки интервали, буди се често, все още не различава деня от нощта, заспива и се буди непредсказуемо. И това е напълно нормално. В първите месеци бебето все още се адаптира към света, към светлина, звуци, глад, близост. Това не означава, че правите нещо грешно. Не означава, че бебето ви има лош сън. Означава, че то е новородено. В този период няма режим, няма график. Има нужда от сигурност, близост и спокойствие. Как може да му помогнете? Наблюдавайте бебето и неговите сигнали. Когато започне да се изморява, ще забележите, че погледът става по-разсеян, движенията се забавят, търси повече близост. Помагайте му да се отпусне с носене и контакт, кърмене или хранене, приглушена светлина, тиха повтаряща се рутина. Не се стремете бебето да заспива само. В този период то се учи да се успокоява чрез вас. Вашето спокойствие е най-важният ориентир за него. Много родители се притесняват дали сънят е както трябва. Истината е, че в началото не търсим перфектен сън и не търсим перфектен режим. Търсим спокойствие за бебето и за вас. Търсим разбиране как спи новороденото и от какво всъщност има нужда. Ако искате по-ясна структура с много спокойствие и без крайности, съм събрала всичко важно в наръчник за съня на новороденото. А за родители на близнаци има и отделен наръчник, съобразен с техният ритъм.